Здравейте, драги зрители! Аз съм Тони Тото, а вие сега с мен ще правим реакция на слайм. Така, само да видя тук, къде точно го бях записал. Не. Омага, забравих. Ето. Прехаресените видеоклипа. Ето, на лесно. Не. Здравейте на всички, аз съм Стан. Тихо. Така, ще правим реакция на лесно и невероятно желе на Милена Милушева. Типа какво? Така, нека да Здравейте започнем. хора, днешното видео ще е слайм. Желе, което харесва и то ще е по-голямо от другите ми, защото ще се състои от две лепила. Така, те са за 89 стотинки. Опа, извинете. 89. Нека да бъдем точни. Което те са толкова скъпи, защото нали са по-гъсти, но не е задължително Гъстотата няма значение. да слагате две, просто моите искам да е по-голям. Някакъв цвят, аз съм си избрала розов, т.е. мама ми каза да е такова, защото желето е за нея. Мама ми каза да вечерям. Мама ми каза да си подреда дрехите, защото това е добре за нея. Нека да продължим. Нещо с което да миксираме и нещо в което да миксираме. Течен прах за пране и веро. Не е течен прах за обувки. Това се използва на Medix. Продуктово позициониране. И така. Извинете, просто там ми е по-лесно да ги държа. Първо изсипваме нужното... Опа, извинете, ще ги махна, просто ме дразнят. Първото, което ще направя е да изсипвам двете лепила. Ще се върна, когато ги изсипя вътре. Сега Няма може да ги сипиш отвън, само че малко по-трудно ще направиш желе. Добро утро все пак. да си изсипа и второто. Този път пред вас. Леле, майко! Извинете, просто малко трудно. Малко трудно. Леко да не Мисля, че пукнеш ще бутилката. стане голямо желе. Много голямо от 2,5. Да. Много трудно се Леко да не си щупиш пръстите. изкарва. Тук има още маничко. Ще се върна. Всичко до капчета трябва да е И стискано. така, изсипах двете лепила. Аз мислех, че са 3. Празни са. Или пълни може да са. Сега ще го разбъркам с тази лъжичка. Аз И искам с зъби. Го разбъркам. гъстичко е. Сега ще сложа течен прах за пране, една капчица. Вече почва малко да сгъстява. Това е много лесно желе, което няма много продукти. Не, няма много продукти. Само лепило, прах за пране, цвят и Медикс. Това не са много продукти. Може и пясна за бръснене, ама тя няма да ползва горката, защото взема да е с твърди желето. И става... Опа, малко много сложих. И става много Малко много сложих. Сега последно. Малко или много сложи? готино. Готино. Става много готино. Готино. Много готино става.
Тези, които ползвате такъв прах, такъв прах за пране, който не тече, не Каза се сух прах първо и няма как да стане. знам. Няма да можете да си го направите. Не знам, може и да стане, аз не съм пробвала. Тоест, ние не купуваме такъв прах. Такъв. Само тече. Оха, стана готино. Оха, ги вече за нова година дойде. Просто е важно да добавяте по много малко, иначе може да ви стане на спун. И да. На спун. Трябва да ми обясниш каква е тази нова дума на спунч. Пак повтарям, че в никое мое желе няма да слагам Леле, Даже майко! го пипам. Просто ще добавям още малко, защото не съм много сигурна. Предпочитам да си... Както виждате, още лепни. Затова... извинете, че не ви го показах. Не, Просто да. Просто да. Много готино стана, хора. Не, животни. И да, И още не. малко лепни. Много лепни, те как гледам. Тоест да знаете, че аз всъщност щях да ви го направя с пяна за бръснене, само че разбрах, че с пяната за бръснене става ужасно. Аз направих две. Едното много се разтяга това, Как се бърше в краката? което ще ви показвам. А пък с пяната за бръснене вижте какво стана. И защото дори не може да се разтяга. Малко ме хора. Стои съмнява. си така. Да знаете, държа го в кутия, даже сега го извадих. Много бързо се изважда. И да. Не се базикам. Не, само малко. Ако си мислите, че е така. Сега ще сложа и боичката. Ще се върна след малко, защото трябва да намеря нещо, с което да взема. Да знаете, това беше единственото нещо, което ми хрумна. Малко трудно се отваря. Малко много Ще се трудно се върна като отваря. го отворя. И така сега ще сложа от... Даже ще си го сложа направо тази лъжичка. Затова ли беше загубата ти на време да спреш на пауза, да вземеш лъжичка, след което да почнеш пак видеото, след което да не използваш лъжичката. Омага. Готино стана. Готино? Готино Сега стана. трябва да го бъркам, докато стане розово. Сега трябва да го бъркам, докато стане розово. Докато придобие цвят. Ох, докато придобие цвят. Даже аз вече ще го хвана. Иха, аз ще го хвана вече. Много готин цвят придоби Много готин цвят придоби. и се разтяга доста. Как няма се разсяга то, като гледам? С едно члепило Но само. малко лепни. Лепни? Затова още малко прах ще му сложа. След малко ще се върнем, защото се боя, боя. И така, продължаваме. Всъщност,
Мисля, че ще стане много готино желе. Готино желе стане, много готино. Нали, цветът е по ваш избор. Даже вече ще го хвана. И пак ти лепне. Кажем още малко И трябва да се стана прилее. готино. Много готино стана, хора. Не е Само животно. малко лепне. Точно за това Малко. ни трябва и верото. Верото. Защото, да. Хора, използвайте веро. Сега ще го сложа. Ето така. Тоест, още не съм го разнесла, но там, където пипам, че веро изобщо не ми лепне. Там, където пипам чеверо, изобщо не ми лепне. Чеверо не лепне. Верото не лепне, да. Даже вече почти не ми лепне, още малко ще сложа. Това желе е много готино. Готино ли желето? Готино е. Браво на готиното Ще желе. падне. Нали, още малко лепка. Лепка. Този път ще му сложа малко от препариния препарат. Препариния. Какво препарираш? Животни? Слагам вътре няколко капки, просто не искам да бъркам в препарата. Взимам няколко капки. Взимам няколко капки вътре. Иначе желето стана много готино. Готино би е, готино, не разбрахте. Просто малко лепне, но след малко ще стане супер. Ще се върна, когато желето ми вече стане готово. И така, хора, стана супер желе. Много се разтяга. И аз съм много доволна, че ми се получи. Опа! Просто трябва да продължавате да му прибавяте течен прах за пране. И веро също. И течен прах за пране, и веро може да добавяте. Значи трябва да продължите да прибавяте течен прах за пране и веро, и течен прах за пране и веро, и още веро, докато стане. Каквото имате, едно от двата продукта, може и от двата продукта. Много смешно. На мен вече даже не ми лепне. Стана много На мен ми готино лепне желето. Много готино И желето. така, абонирайте се за канала ми, дайте палец нагоре и на това готино желе. Направете. Ще дам палец нагоре заради готиното ти желе, но заради готиното ти произношение на думите няма да се абонирам за твоя канал. Нито най-малко. Си го прави се много лесно. И така. И иначе... Чао от мен! Надявам се да ви е харесало видеото ми. Не много, но... И се абонирайте за каналът ми. Няма. И, драги приятели, няма да се абонирам за канала и това видео стана много Мама ми каза да пусна видеото, защото стана много готино. Еми хора, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за каналът ми. До нови срещи!